сякаш колкото повече се опитваш да уловиш онова, което ти липсва, толкова повече то се натрушава на хиляди парченца и накрая, сякаш накрая самата аз ставам все повече натрушените и разпръснати парчета от себе си. Хайде на бордото! Спечева билетчето! Добре, прави се на епач. Се прави на епач. Обикновено, ако ти се захвана с някой, има ли чувства, окей? Okay? Ау, ами не обикновено, как е? Ник, спри колата веднага. Ник! Знаеш ли какво си, Ник? Един пъзл. Точно така. Един пъзъл. Свърши ли? Не. Сега започвам.